ден след катастрофата, в какво състояние са ранените мигранти и българските военнослужащи, включваме Лора Стамати с информация от болницата. Здравей, Злати, няма тежко ранени от пострадалите в инцидента с военния камион. До късно през нощта е продължило извозването на ранените в спешното отделение на държавната болница. Общо 15 от нелегалните мигранти от Афганистан, както и двамата български военни шофьори на камиона. Всички те са без опасност за живота, в стабилно състояние, съобщи преди минути на брифинг заместник директорът на болницата доктор Светослав Тодоров. Двамата български военни шофиралият камиона на 23 години и колегата му на 42 години, който е бил в кабината на превозното средство, са хоспитализирани в отделението по неврохирургия с мозъчно сътресение и травма на гръдния кош. Четирима от афганистанците също стават за лечение в болницата. Един от тях е приет във второ хирургично отделение с контузия на гръден кош, а другите трима са хоспитализирани в неврохирургията с травми на гръбначния стълб. Днес предстои да им бъдат направени допълнителни изследвания и се очаква до няколко дни да бъдат изписани. Те са охранявани от екипи на гранична полиция пред болничните им стаи. Лора Стаматис за състоянието на пострадалите в катастрофата в района на Странджа. И сега...